слага свещи на кака на 15-ти рожден ден. Кака е в България, ама ние ще празнуваме. Трябва да изсушиме малко. Чакай сега, нали 15 свещи? Няма тук. Ето, аз съм донесла и големи. Ето не. Разнообразно. Кали, найде, мамо, помагай. Аз имам синя. Сближите прическата. Аз имам синя, мамо. Ето, ела да слагаш. Или аз ми ги подавай, аз ще ги слагам. Как искаш? Тук така, бритона. Ето сино. На торт. 50 дневно. Това е тънко, не е това. Вижте, всички са красиви. Слагайте от всички. Карина избра розовата свещ на кака си. Важно е да са 15. И започвайте от средата, нали? Какъв подарък каза си днес на кака? Ай такъв. Я да не си да покажем. Сега ще видиш какво е. Какво е това? Това ли е подаръка за как? Да. Какво представлява този подарък? Обясни. Како? Аз това го направих красиво за теб, да знаеш, че това подарик и ако си повелях нещо, аз да дойда да пите, и за да зунгам пак. Чао! Това беше много хубаво, Карина. Браво. Ето го подаръка, Гако. 17, още една трябва. Айде, дай тази розова. Къде ще... Ето, тук е подаръка за кака. Някаква тенджерка, вътре с ждонч. Не, стига толкова. Аз 15. Карина, какъв е този подарък? Символичен. Да. Вкусен. Вкусен ли е? Да. Аз толкова. 15 са точно. Дай да ги палим. Чакай да видим. О, много са красиви, най-разнообразни. Почваме от дебелите, защото другите ще изборят. Важно е да са вътрешните, защото като си ги отвънка ще те запалиш ръката. Отвътре навън. Добре, от моята страна ще гледам. Говорете с полвача на Рейхстага. Виж, издуха се. Издуха се, изгасна. И свърши тая палка. Да. Какво стана, Карина? Не ми харесва. Кое не ти харесва? Как не работи. Да, и на мен. Карина, ела тук. Той баща ти отиде за запалка, Карина, ела. Чуска, дали имаш една така специална крива? Ето, детето донесе запалка. Ами имаш една жълта такава крива. Мама се Няма свеща! свеща. И някаква проксмукачка в заден план се вижда. Чакай, къде да ме кликне? Не трябва да бъде изгорено. Карина, ти защо не си поиска рождения ден от кака ти? Ти нали на всички хора им искаш рождените дни? От кака си не си поиска рождения ден? Аз само искам от своя. Как само от своя? От твоя. Аз само моя, правилно да. Моя добре. Айде, че ще... Айде, бързо пей, почвай. Happy birthday to you. 15 години. Цицка, браво да ти е жива и здрава. Здрава. На всички да ни е жива и здрава. Да. Тостит рожден ден. Гледай там в апарата. Няма нужда да гледа. Да. Си гледа. Айде сега, ти вместо кака ще дукаш. Измисли едно желание. Стоп.
Измисли. Няма да ми го казваш. Няма да казваш, измисли едно хубаво голямо Какво искаш желание. да се случи? Без да ни казваш. Това е много така съмнително. Айде, измисли ли го? Айде, почваш да духаш. Силно, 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 давай. Всичките свещи. По-близко, тук. Ама духам. Браво! Браво! Горещо. Айде, почва да ги прибира. И цялата стая се напълни с стина. Алармата се включи тук. Да. Почва да ги слагаш тук. Айде. И сега ще я трябва. Ти няма ли първо да вечераш? Ще вчерам, вие ако искате си надържате. Аз мога тук да дойда да си... Или ние там? Защото тук ще остане плесканица. Браво, Карина. Браво на тебе. На найлона ги слагаш, нали? Не по земята, по масата. Пусти. И тия да ги хвърлим, нали? Ами някой ще ги хвърлим, някой ще ги използваме пак. Зависи от свещите. Тази е красива. Тази ли, която ти избра розовата? Добре. Ти вече описа тортата. Харесва ли ти? Какво ядеш, бе? На колаче. Добре. Облиза свещите. Да сега, Карина, сега ще сложи цяло парче. Ние пожелахме ли нещо на кака? Ние сутринта пожелахме. Стас поле. Добре. Браво. Айде сега, дай целувка. Тука. Кажи, Чао, како. честит рожден ден. Аз ga заря. Карина, колко години става кака ти? На 5. Е, как на... на 15. На 15 като мен. Ти ще станеш на 4 през юли. Голяма. Да, ще станеш на 4, защото сега са 3. След 2 месеца ще станеш на 4. Ама кака ти на колко години? Я кажи пак. Е, как на 19, Карина? Тук що казахме? На колко е? 15. 15. Браво. Айде. Издухах. Дайте целувки последни. Чао. Айде целувки.